истината. Ма такава каквато е гадна, реалистична и истинска. Гола. Не е украсена, не в хубави дрехи, а истинска. Говори истината. Правда. Прави това, което е редно. Това, което е правилно. Това, което знаеш, че трябва да бъде направено и заслужават хората около теб да бъде направено. Оцени, валидирай чуждите усилия, енергия и действай на принципа, че правиш правилното нещо. И оттам отиваме добродетел. Прави доброто. Бъди добрия. Направи това, което е най-доброто от теб в момента, на което си способен. Да, не значи това да поставиш себе си в ущърб. Понякога се налага да бъдеш добър и към себе си. Някои хора това не го разбираме. Но понякога се налага да бъдеш добър към себе си, но това означава и когато видиш човек в нужда да му помогнеш, не е само да мислим за себе си. Така, баланс и божественост, хармония и духовно осъзнаване. Практичен съвет. Медитирай върху елементите, нали, за хората, които медитират. Прави кратки ритуали за благодарност. Да, днес е ден, в който да проявиш някаква форма на благодарност към света около теб и към ситуациите, в които се намираш. И насочи внимание към слабите си страни. А за мен тази карта обаче е свързана и с друго нещо. И това е, когато ми излезе тази карта, ми показва, че този човек, на който излиза, има нужда да защити себе си. Защото пентаграма, когато го нарисуваме, ти си в центъра и около себе си имаш една защита и едно защитено пространство около теб. Ако имаш как защити себе си, намери вътрешния си баланс, създай една идея за по-голяма цялостност в теб самия и не позволявай да те разклащат. А ако имаш нужда от защита, занимавам се с изработката на такива, мога да ти съдействам. Пожелавам ти прекрасен ден и до нови срещи!